Силен търсеш. Усещам мощната тега прави в гърба. Всеки момент самолета ще отлети. Вече съм на въздуха. Обирам колесника. Обирам кратите. Чакам набирна скорост. Имам скорост. Потъгнем нагоре. Ето това е 29. Невероятна мощ. Единствените родиси. Пистата остава далеч от мен. Трябва скритата нагоре. Включвам радара на излъчване. Някъде там. Това да открива Виктор. Връхта армия за Сликос, контакт на армия. Командир за лет 060. Не застъпи на Джей. За Буги Браво 088-32, Траки Клес, 500 Хайар. Вече има захват на Ярибари с една пешеродна дистанция за пуск. Вики на 15 км от мен. Пусна голямата ракета. Трябва да го открива възел на всяка цена. Това е живота във време. Това е Мадис. Започваме. Това е. Максимално претворване да е ПДЗ преса е зеро. Ето това е бе. Пинтер е вик. Човекът спуска е максимално. Енергетичната резонанса на самолета. Предварянето е смазнаще. Тръгването е с вертикала. Без вертикала ще трябва всичко е възможно. Ще вертикала да бъде за знак. Не трябва да бъде тъска. Ето, тук е възможно да бъде. Писва ръка да смеете без солнце. Това е добре, че пита да това е добре тъпът. Също се, фърсаш. Ще пита се у вас, ако това е най-трудно пилот. И най-силният труба. Ръката те може да се натига да ги уръдате никога. Газ. Успех. До сега е най-любен атак. Виктор Питер, знай какво да правя. Ето ме! Това е логиците, се разтоваря отново. Сега е вършен сурок. Не да знам, не знам. Не бе лапи. Ще отвита на другата страна. И гледаме. Верно, това е вик. Много е бъде. Ето ме отново. Не да знам. Ето тук е вършен сурок. Continuous, press. Ah, slow motion, slow motion, slow motion.